abbiamo sbagliato anche diversi passaggi appoggi, però l'atteggiamento era giusto. Noi venivamo da 3 sconfitte, quindi un po' di tensione c'era, anche sapendo che è una partita importante. Този матч имаше нервно напрежение, още повече, че ние дойдохме от 3 загуби. Знаейки обаче, че матчът е много важен, те футболистите играха много така вдъхновено и с желание. Направихме някои грешки, но в края на краищата всичко е добре. Infatti sono dispiaciuto perché secondo me c'era la possibilità di fare il terzo gol. Il terzo gol ci avrebbe messo più tranquilli. È solo il primo tempo di una partita che ha 2 tempi. E il calcio ci insegna, vedi la Roma ieri sera con il Barcellona, che pensavano di avere la qualificazione in tasca e invece sono usciti fuori. Нищо не е решено, аз съжалявам, че не вкарахме и трети гол, тогава това щеше да ни даде малко повече спокойствие, но това беше само първото полувреме на един двубой, който има 2 полувремена. Още повече видяхме и снощи, че всичко може да се случи в тези матчове. Вчера видяхме, че Рома успя да победи с 3-0 Барселона и да ги извади от турнира. Prima della semifinale ci sono tante altre partite, quindi penseremo alle prossime. Преди следващия матч от полуфиналите има още други матчове, така че трябва да мислим за следващия матч. Io sono uno che ci tiene anche nelle partite allenamento, quindi secondo me se uno fa un discorso di priorità, secondo me sbaglia. Poi terrò conto di questo, perché non potranno giocare gli stessi giocatori tutte le partite. Аз съм човек, който дори в тренировките искам да се побеждава, така че да, наистина не давам приоритет на определени мачове. Естествено, че важността на мачовете за купата е по-голяма, но пък от друга страна аз не мога да играя всички мачове с едни и същи футболисти. È stata un'intuizione mia, del presidente e di Oberdan. Да, така е. Това беше една интуиция, която между мен, президента и Обертан. Anche perché il ragazzo è dal 2015 che non giocava in quella posizione. Още повече, че момчето от 2015 година не е играл на тази позиция. E negli ultimi anni ha giocato sempre centrale. И в последните години е играл само в центъра. Per di più quest'anno, le volte che ha giocato da esterno ha fatto molto male. Още повече, че тази година в мачовете, когато игра като външен, не игра много добре. Dipende sempre dalla volontà dei giocatori. Io penso che un giocatore deve sapere giocare 5 metri più a destra, 5 metri a sinistra, se è giocatore. Se uno non riesce a giocare 5 metri a destra, 5 metri a sinistra, o se gli cambia una posizione, può giocare meno bene. Ma secondo me se uno è calciatore in qualsiasi posizione si esprime. Зависи и от футболиста, но един добър футболист би трябвало да може да играе и в ляво, и в дясно, 5 метра в ляво, 5 метра в дясно. Ако той не може това да го прави, значи не е добър футболист. Но той е футболист, който на всеки пост би се представил добре. Може би понякога на някой пост по-зле, друг път по-добре. Фаворит ли Лески за финал? Лески е фаворит пер ла финал. Ла партита ди оджи. Noi faremmo un errore se ragionassimo in questi termini. Бихме направили голяма грешка, ако разсъждаваме по този начин. Noi dobbiamo fare una partita pensando che partiamo da 0-0, no da 2-0 per noi. Ние трябва да изиграме следващия матч, мислейки, че започваме от 0-0, а не от 2-0. Това, което трябва да направим. Ma il presidente è la massima carica della nostra società e a me fa particolarmente piacere quanto viene, quanto sta vicino ai giocatori, quanto ci parla. Però era venuto anche prima della partita con il botte e il risultato non è stato lo stesso. Нашия президент има голяма отговорност и ангажираност с клуба. На мен винаги ми е приятно, когато идва при нас и при футболистите. И естествено, че това се отразява добре, но той дойде и преди мача с Ботев, но резултата не беше същия.